Здравейте! Ако искате да разберете как върви културният живот в нашата столица, останете с прегледа на Артрик. Постановката на театър София Калин Квазимодо-Врачански е готов да стресне и най-дивата си почитателка. Здравейте, аз съм Гери, а това е най-бързият път към звездите – Lifestyle Express. Първа спирка – Алеята на славата. Състоянието на Бил Гейтс е толкова голямо, че ако беше държава, щеше да е на 37-мо място в света по богатство. Cape Kaliakra and the architectural reserve on its territory are located 12 kilometers southeast of Kavana. Свети Александър Невски, чието име носи катедралата, е руски княз, велик пълководец и дипломат.